Използвай тази стратегия следващия път, когато се намираш в конфликтна ситуация с партньора си. Не е нужно да стигаме до най-пиковите моменти, в които се разменят неприятни думи, спомени за предишни ситуации и конфликти, когато нещата не са били наред. Нужно е и е важно на време да сложим тайм-аут и да кажем стоп. Да поставим граница сами на себе си и да си дадем едни 30 минути, както на нас, така и на партньора, може 30 минути, може час, в които минути или часове да опитаме да регулираме нервната система, да се върнем обратно към най-малкото спокойното говорене и начин на комуникация, за да можем след това да се чуем, а не да си прехвърляме топката и да се обвиняваме. И следващата стратегия, когато сме много гневни на партньора ни, когато сме му сърдити, е да си припомним защо обичаме този човек. Кое в него ни е накарало да се влюбим в него, защо той е толкова специален за нас, кое го прави толкова различен от околните и да си припомним всичките тези хубави неща, които този човек прави по принцип, за да избягаме от момента, в който нещо не се е получило или не е направил нещо както трябва. Казвам го на клиентите си, казвам го и на вас. Връзките са работа. Не късмет, не случайен принцип, не е нещо, което се случва и така. Аз съм Даниела от Higher Self и бих ти била много благодарна, ако оставиш твоето мнение в коментар, за да може да стане интересна и готина дискусия. До скоро!